Ме с Говори Сива. Тази седмица в рубриката на Ива Софиянска Боскова гостува Радослава Ненова, жената до алпиниста и зоолог Боян Петров. Той е покорил някои от най-високите върхове в света, 10 от общо 14 8000-ника. Това обаче далеч не са най-големите изпитания за него. Два пъти среща диагнозата рак. През 2016 преживя и тежък инцидент на пътя в района на Кресненското дефиле. Как се живее с човек с толкова много адреналин в кръвта? Колко голяма подкрепа е нужна? И кои са най-трудните му победи? Кой друг, ако не, точно тя най-добре знае отговорите на тези въпроси. Нека да я видим. Известна си като половинката на Боян Петров. Какво искаш обаче хората да си представят, когато чуят Радослава Ненова? Ами мен? Нашите приятели, например, не ни имат за едно цяло. Ние сме много ярки личности и винаги си знаят, това е Ради, това е Боян. Дори и наскоро бяха избазикали, че той е мъжа на Ради. Но може би в медиите все пак се отразява по друг начин за хората, които ни познават. Съм жената на Боян. Какво се занимаваш ти? Обикновените неща за една жена. На работя, гледам деца и спортувам. Няколко години имам мания по ултрамаратоните, така че това взема наистина голяма част от времето ми. Това са планински бягания по 100 км. Доста е интересно, отнема понякога цяло денонощие да завърши един. През нощта с дивите животни, ако успея, нали, да догоня някой мъж, идеално, за да не ме страх. Имам си няколко тук в България, които са ми били големи предизвикателства. Доста кои са те? Разкажи ми за тях. Едното е Персенко утра. Стартира в Асеновград. Обикаляш 110 км наоколо с планината. Спираш, понеже понякога се измаряш. Кое е най-голямото, което изгарна? Това специално ми отне около 22 часа да го направя. И с много инат и много тренировки. И малко лудост. Много лудост. И разбира се, се отключва един адреналин в тялото ти, който просто ти помага да забравиш, че нещо те боли. Планината ли ви събра с Боян? Да, планината. Аз се записах на курс по катерене. Той ми беше инструктор там и там се запознахме. Преди колко години? 2004-та. От тогава не е водил курсове. Не съм забранявала, но то си стана по естествен начин. Кой е водил, водил до тук с курсистките. Веднага ли позна, че това е твоя човек? Мисля, че веднага съм познала. Просто имаше всичко, което исках един мъж да има. Аз тогава съм била и малка. И адвенчъра в душата ми е бил твърде голям. Много бързо решихме, че искаме и дете. Не съм имала колебания, всъщност. Спомняш ли си как го изпрати на първата му голяма експедиция, след като вече бяхте заедно? Това беше първият опит на К2. На първата експедиция беше притеснено, тъжно. Чудих се какво става на тия експедиции. Аз тогава още не бях ходила на такива далечни пътувания. И имаше само една легенда в главата ми, какво точно се случва там. А те всичките легенди са... Каква беше твоята легенда? Ами аз бях чела доста за Христо Продано, за експедициите до Еверест. То винаги е напълнено с много драма и с смърт, и с страх, и мъка. И за мен в главата ми тогава така изглеждаха нещата. Сега са много по-различни. Това, че станах част от играта, така да се каже, когато го виждаш как се случва и сам си го преживееш, разбираш, че всъщност и там е като в града. В смисъл и доброто, и лошо. Просто стана по-красиво. Със сигурност нямам страхове, че някой ще умре, че нещо ще стане. Не тръгвам никога с такива мисли, никога не го изпращам с мисълта, че няма да се връщам. Няма да тук да сменя кружките в къщи. Има сателитен телефон, така че горе-долу всеки ден се чуваме и си пишеме. Няма момент, в който да не знам какво се случва, така че няма момент, в който да се чудя дали всичко е наред. Дори добре, когато не е наред, се обажда, за да тук да се вземат мерки малко. Кога те изплаши най-много?
например, на една експедиция беше с едно момче от Русе. На един от лагерите на него му става зле. Ми се обаждат, аз тук да говоря с доктор, да намеря, да знаят те какво да направят там в този лагер с наличните лекарства, защото те нямат една аптека на три крачки, което са си взели. Какво да направя? Нали, е малко странно, докато си готвиш мусака. Мени тук на 7000, малко се закучиха нещата и явиш какво да направим. Това са такива моменти, които аз съм се научила да ги отработвам бързо, но са си доста емоционални. Каква му е неговата крайна цел? Ами всичките 14-8 хилядници да ги качим, това се нарича хималайска корона и той иска да я направи. И той е стигнал до? 10, мисля. Да, аз дори не воля това счетоводство вече, защото за мен той ще ги направи рано или късно. И не става като ежедневие, като тия ежедневните неща, които толкова не ги мислиш даже. Като на един заден фон, нали, че се качват едни 8 хилядници. Ами претръпнала съм. Твърде дълъг период е самото изкачване, годините, в които се случва. Около 2-3 месеца отнема една експедиция. Ами имаше години, когато и повече, когато се опитва да съчетая няколко върха в една експедиция. Се случи от Непал, дойде си за малко и замина за Пакистан. Всъщност тогава също заминах. Какво е усещането, когато го посрещаш в поредната експедиция? Последните експедиции вече настава голяма лудница, понеже Боян го познават много хора, стана известно лице. И аз не мога да се посветя на моята си радост и лични емоции, защото почва едно звънение. Първо всичките журналисти, всичките роднини, приятели. Приятели на приятели, всеки пита в колко каца, кога да дойда. И аз ставам един координатор. И не мога да се отпусна и нещо да си преживея лично, защото го няма това спокойствие да си събера цялата моя мисъл в главата. По-скоро, може би след като се видиме, вече почва да се радваме, да си разказваме. Много ли усещане на облегчение? Ох, върна. Аз наистина не се натоварвам от тия експедиции. И то факт е, че най-тежките неща станаха тук с него. Така че аз да мисля там какво е то тук да стане. Излишно напрежение, което аз някак съм успяла да си го махна от главата. Той в живота си има много изпитания. Два пъти среща рак, диабета, който последва. След което по абсолютно нелеп начин го помете кола на Кресненското дефиле. Поред мен те са до някъде причината да се заинати толкова. Да докаже и на себе си, и на околните, че нито болести, нито всякакви други включвания на коли и катастрофи могат да го сломят, защото е най-лесно да кажеш, аз съм болен и това да ти е оправдание в живота за всичко. Казваш, че върховете, които той изкачва и всичките експедиции не те притесняват. Какво обаче усети, когато ти извъннаха и ти казаха за инцидента му? Там си беше най-ужасното обаждане, което съм получавала. Тогава ми се обадих един след друг няколко човека. Аз запомних единствено разговора с доктора, който почна да ми изрежда какво има, какви са последствията, какво мога аз да очаквам. Прогнозата беше много лоша и аз дори не знам дали съм отговаряла на това, което той ми говори. Просто го немях тогава. Трябваше известно време, после след разговора, да осъзная какво ми е казал, да си го премисля. И си седнах тук на този диван. И си мълча така самичка, държа си телефона и си прехвърлям какво следва, какво правя аз, какво се случва. Всичките обаждания са, нали, с цел хем да ме успокоят, хем да ми кажат какво става, но аз като си изключих за малко телефона, си седнах, за да си остана самичка, нали, да си го премисля. Какво си помислите? Ами, какво ли не? Черепна травма, имаше много други неща и беше в кома и всъщност знаех, че трябва да отида до болницата след няколко часа, като дойде линейката и се приготвях за този момент, който трябва да го видя как изглежда. Може би там беше още по-шокиращо, защото го докараха. Той имаше
цвят на кожата, какъвто никой жив човек няма. Бяха дошли много приятели, много познати. Никой не смее нищо да ми каже, защото не знаят какво да ми кажат. И аз само им виждам очите и дори ги избягвам, защото не искам да се разплаквам пред тях. Може би... Да, беше ужасно. Беше ли тогава оптимист, както си по време на експедициите? Не съм сигурна. Имаше доста колебание. Няма как да си вечен оптимист, особено когато и докторите ни ги дават надеждата. Така че имаше два дена, в които не бях оптимист. Той беше в кома, не можех дори да отида при него, защото в реанимацията нито пускат, нито има смисъл да гледаш един човек, който стои безжизнен там. Така че дълги два дена. На третия, всяко чудо, нали? На третия го извадиха от кома и ми се обадиха, когато почва да го събуждат, да отида в болницата. Пуснахме в реанимация. Той нямаше представа колко време е минало, къде, какво става. Аз му казвам... Беше в кома, колата удари. Минаваше време, докато намества какво му казвам аз и какво си мисли той. Тогава вече се върна оптимизма. Знаех, че пътя е дълъг след това, но... Колко време след инцидента той отиде на поредното си пътешествие? Няма една година. Не мога да сметна месеците, но когато си дойде сезона за качване, той вече отиде и се качи с всичките си железа из краката. Той до някъде не беше сигурен дали нагоре няма да го заболи нещо. Крайна сметка имаме картичка от върха. Какво не знаят хората за Боян Петров? Че няма чувство за хумор. Когато му разказвам вицове, той не ги разбира. И когато някой се майтапи с него и той се чуди сега това смешно ли е или някой ме закача и ме заяжда. Много пъти ми се налага аз да му превеждам, нали, едва ли не... Това е майтап на този вид, тук му е смешното. Понякога успява, нали, да каже спонтанно някакво майтапче. И аз много се радвам, защото му е дошло отвътре нещо такова забавно. Какви са му най-силните качества? То целият му характер е много силен, което понякога дори не може да побърка някой. Всичко е примерно по график и уговаряме се нещо, но настава... промяна в плана и това го вади от обувките, както се казва. Какво му предстои? Ами Еверест му предстои. Пролета изминава натам. Еверест и Еверест. Той доста го отбягваше. Но няма как да го отбягва безкрайно. Всъщност, в момента, в който реши, че прави всички 8000-ници, защото в началото не знаеш, че ги прави. И Еверест не му беше предизвикателство. Дори аз мисля, че има и малко така негативни чувства. Преди години имаше експедиция до Еверест, не го включиха заради диабета. И той тогава си реши, че К2 е неговия връх и... ще отмъсти като окачи. Сега ще дойде Еверест и може би си му е някаква особена тръпка от оня път, когато не са го взели. Кога се гордява най-много с него? Сигурно е било, когато се върне от експедицията до К2. Понеже наистина много години той живя с мисълта за този връх. Всъщност, когато се запознахме, той замина на първата си експедиция до К2. Години след това той си мислеше за това предъвче си тая идея, ходи на други експедиции, но това си му беше фикс идеята. Понеже знам, че му е фикс идеята и аз вътрешно също я преживявам по същия начин. Отидох с него до базовия лагер и супер много се вълнувах да го видя тоя връх, все едно, нали, някой вижда Мадона на живо, примерно, или да му пипна камъчетата там, да си го снимам, да си го виждам от палатката. Ето такива едни вълнения. И когато той окачи, просто наистина това е момент на гордост. Да се спаси Пирин. Колко голяма е тази кауза и колко силна е неговата битка в това?
Каузата е огромна и за двете страни. Аз, разбира се, съм на страната на Боян, това е ясно. За мен е Пирин си е много лично място. Сега този втори лифт е станал като нарицателно за тая битка, но то отдавна не е на ниво втори лифт. Защото сега, когато той казва, ето ние еколозите сме съгласни този втори лифт да бъде направен, от другата страна му казват, ама ние не искаме така да ни притискаш само до един втори лифт. Ние искаме да си имаме свободата да си го направим както сме си го намислили. Те просто искат едно мащабно разрешително за тая планина, да си я направят курорт и да развиват туризъм. Могат да бъдат полезни с това, че ще спрат пък коли да се качват нагоре. Нещата не опират просто до това втори лифт, то е една много по-голяма подялба. Черно на бяло, какви са стъпките на това развитие? Тоест, това, което вие искате, черно на бяло да ви се даде план, какво трябва да се... Какво те искат, за да се знае, става или не става. Ние, които искаме да си запазим Пирин в този вариант, не сме наясно какво отсреща искат да направят. Как се вижда след 10 години? Суперактивна, всъщност доста по-активна дори може би от сега. Пътешествия, в спорт, всичките тия неща, които ги обичам, мисля, че ще ги умножа като време, на което давам. А как виждаш Боян след 10 години? Ами той с мен.